Естествени за предаването. В един от телефонните ни разговори Сашо Касьянов ми каза, че пристига от Камен бряг с 7 баби и един дядо, ама били страшни. Е, че по-страшно да има, когато за 6 години през оркестър Цветница, по най-груби изчисления, са преминали повече от 4000 баби. Представете ли се? Мога само да се гордя с това нещо. Не са малко 4000 баби, Гале. И не. Но преди... Преди да приседнете да посвирите. Преди да поседнем, искаме да те поздравим специално с Матио. Нещо, което и той не очаква, аз какво ще засвира. Просто идеята е да стане малко по-различно. Стига с тия тракийски кавали и къде какво ещо е. Колеги от апаратна, готови ли сте? Нещо. Не може. Мина. Ре. Да, мина. Ре. Ре. Може ми повече, не щем да се излагаме, останах с една струна по-малко, изкуството иска жертви. Мати, заповядай. Добре, ама продължаваш да свириш до край, нали? Това ли свирите по корабите, а? Не, че веднъж ми се обади там, като плуваше с тамбурата и Матю беше при теб и кои бяха другите музиканти? Аз тамбурата я ползвам като спасителен пояс, защото не мога да плувам. Щях да питам, тръгнал ли си да се давиш? То човек никога не е късно да стане заразил по принцип, но... Аз съм безкрайно благодарен, че с това младо момче, Аджамия, гледаш го нищо, човек 20 000 лева борч има. Това в рамките на сегата. Не съм му сложила той 7 години, не близва, нали? Не пие, не пуши, на мене, ако това е вода, ще ми падне пърхута. Ох, да си ми жива и здрава. Сега, най-напред, съвсем откровено, Галенце, не искам да се сърдят, нито пък зрителите да се сърдят, мога да ви кажа само едно нещо. Обичайте българското. Трябва да бъдем добри българи. Няма страна, която да не сме били и насякъде сме били, да си го кажа на нашински, номер едно. Където и да сме, винаги от нашото по-хубаво няма. Обичайте го. От българското по-българско наистина няма. Дале, вярно е, казвам ти го съвсем чисто сърдечно. С Матю не сме били на северния и на южния полюс. Абе, къде не сме били на друго място? А, един път бяхме на Петолъчката. Един път. Малко по-късно. Случи ли си такава случка? Случи ли се, наистина, но... Хубаво тръгнахме с чувство за хумор, нещо, което притежава в уникална степен и особено Сашо Касьянов. Там, в тази част на България, са го слушали години наред по някогашното радио Омега. Е, доскоро беше. Българите правиме нещо, да има какво да разваляме после, така че не се притеснявай, да. Радио се намира винаги. И това е така, да. И тук сме уникални. Матю до момента обаче мълчи. Ама тръгне ли да говори той като свирането? Мълчи, защото го е срам от мене да ти кажа откровено, защото на преди много години, дълги години, както викаше Петър Чуцамбов, може би година и половина, идва нашия при мене в Радио Омега
И хората звънат и питат, викаме, господин Касянов, господин Добрев, какво научихте за толкова години? Ние сме вече 3, 7, 8, до колко години сме заедно и не имаме развод с това, да знаеш. Развод няма, ако че работи с Ибрам и къде какво ще е. Просто ние си се обичаме, се залюбихме още от деца, ако че е 7 години малък от мене. Но идва наша и хората звънат, какво научихте от Сашо Касянов? И аз викам, той ще кае, ноти, хармония, не знам кой, не знам. Нашия, знаеш какво каза? Научи ме да пие. А, ето. Абе, това е музиканска. Ма музикант не пи ли не е музикант, бе? Някой се заблуждава, бе. Ама е верно. Верно е. Те в момента аплодират въздържанието на Мачо Добрев. Ама е верно. А кое е верно? Това ми научи да пие. Да. А кой научи Добри Матев да свири? Да те питам аз сега. Виж, къде те хвърли директно в къщата, родната. Значи не съм се занимавал с него. Добри Матев, Бог да го прости, дядо му го научи. Добри Милев. Добри е сина на Мачо. И той е гостувал бе няколко пъти. А бащата е Добри. Бащата пък на Мачо е Добри също. Той му носи името, де? Да, говори ли сме за това? Беше един от най-добрите музиканти. Да. И си остана така, така си отиде. Добър. Като музикант и като човек беше много добър. Той е причината моя син да просвири, да стане. Аз все нямах време за нищо. Че скитах насам натам, тук свирене, там свирене, тук, и нямах това време да дори да му кажа как да държи колала. Хайде сега, штрихи, откъде мина пътя ви? Саш, при тебе. Пътя ни. Бяхме в двореца на пионерите, така. Някогашен двореца на децата. Ти си много по-стар от мене обаче. Е, много. Що бе, лечили си? Не, някой каза, че Саша Касянов се е мумифицирал за вече времена. Мумифицира правилно ми, разбира се. Не, гален се, наистина, 7 години съм по-голям от тебе. Е. Нека да сме живи и здрави, да сме от правилната страна на тревата в края на краищата, но... Разбира се. Това беше една голяма школа за нас на времето, пионерския дворец. Сега, откъде тръгнах? Ако взема да разказвам сериозно, се смеят всичките, по простата причина, че първият запис на тамбура в Радио София е на баща ми. 47-8 година някъде на тамбура, представяш ли си? А баща ми не ми е показал толкова. Мишо Йорданов, нали, на концерт майстора на Филип Кутев, бат Тошко знае, той ме направи тамбурист, Мишо Букуришлиев, нали, къде, какво е, що е там, ми ограмотиха и станаме, що годе хора. Ама и сестра ти Стевка и тя влезе. И Стевчето беше в военния ансамбъл, Марчето в Радио София, както и де. Обаче на 17 години, като ми казаха, отиваш в Кота в музикалното училище учител, и аз гледам естествено умно и продължително, защото не имам друг избор. На 17 години, аз на 17 години, учениците на 15. Ти създаваш Котлинско училище. Не, преди мен беше Владимиров, Байстоян Чубанов, нали, Байминчо Недялков, там така. Аз само оцелях. Е, ти беше един от първите преподаватели. Не, и оцеля. Защото бях най-млад. Не, лекен пръст на всички, нали, наистина, но оставиха нещо много след себе си. А как да ти кажа? Що не те вземат сега в Котлинското училище? Защото ако бях писал на директорката двойките, сега нямаше да е директорка. Той и Йовчо е седнал там. Защо не се върне Йовчо Георгиев в Котлинското училище? Как мислиш? Нали знаеш има една песен, аз ще се върна след 700 дни. Мани ти работи. Било каквото било. Това, че гледаме с насмешка, макар че има много сериозен момент в тези констатации, които правим. На къде отиват младите? Това е най-болният проблем, между другото. На къде отиват младите? Младите почти не отиват на никъде. И ако не успеем, аз се радвам страшно на тия деца, не знам дали помна, че веднъж ме беше търсила в Сливен нещо в ефир, това, онова и каза, да. Викам, абе, тия деца не има ли кой да ги поздрави, да им каже, да, са живи, здрави, тия са невероятни танцори. Наистина, радвам ви се от душа. Така е, така е, защото не може да няма непризнато изкуство, а вие сте невероятни. Саше, много сте точни. В говора нямаш нищо тракийско, нищо сливенско, повече шуплук усещам. Кой си? Мате, да го кажа ли в прав текст? Е, кажи го. Баща свиня, майка пеперута. Гаден си, виж сега до шуца. Уважаемите зрители, да не се вълнуват. Значи, не губете чувство за хумор. Загубите ли чувство за хумор, по-добре да изядеме по едно въже под някое дърво и да си заминаваме. Ама така е, приятели, защо мислите, че тези двамата са точно на днешния ден тук, за да си кажем живот за живите и да се посмеем заедно? Разбира добре, ти, Мачо. Какво направи с кавала? Аз знам
2-3 случая, когато си го чупил. Много яростно. О, един е във врат, само от топа дулът не ме остана. Един е във врат, един остана в Кържели при вас по дълги. А, дед го закачиме на стената. Да. Боже, а откъде тръгна? От тате, после? Значи... Кажи на кога ти беше първата сватба? На 9 годинки ли беше кога? Тръгнах много рано. Първото сватбарско свирене, да обясним за онези, които не ни разбират. Бях мираклия за носия, като дете. Просто да си обличеш. Значи, да, бях на 7-8 годинки, на 8 годинки. Да беше се обадил, да имах едни стари обувки, ще ти да. Мираклия да се облика в тази носия, с потурки, с тюречи, с... И така свирках по-малко вкъщи, духам там някакви тонови. И баща ми видя, че така долу-горе мога да се справя, вика, добре, ще имаш потурки, ще имаш всичко, ако научиш това бално. Се спомням много добре какво балното беше така. Доста трудничко за мен, като за 8 годишно дете стоян през гора вървеше. Може, да може, разбира се. От тук обаче как ще звучи, може би да подскажат колегите от апаратна, ние сменяме местоположенията на високите микрофони, докато те се настройват. Ето ги, трима, показвам ги. Тук ще видите и Младен Малаков. Някъде са на голям празник и на хубаво сватбарско свирене, където защитават обаче... Тук сме в Брюксел, между другото, и за пръв път може да не видите с по-зеленчуци, без пиене, без такива истории, само с плодове. За пръв път да няма пиене около нас. Поглеждам към тази черно-бяла снимка. Ти казвай какво е това. Разказвай, Саши. Май... Това е на времето Николовската младежка народна група. Един чудесен певец Христо Минков, Мачко Кърнетиста, Матио Слито, нали бяваме заедно, както и да е. Тук съм някъде на таман шантавата възраст. Тук сме... Това празнуваме на... Васко Денев. Васко Денев, но празнуваме на Иво Папазов рождения ден. Това е Иван Ласкин, актьора. Да, спомня си в Еленския Балкан. Да. Пак така събрани сме тихите луди. Много приятно. Васко Денев е голяма хава, трябва да ти кажа това момче. Това е единственият колега, между другото, който, ако някой колега закъса, Васко винаги намира начин да му намери работа и да му помогне. Васе, благодарим ти, не знам към коя камера да гледам. От сърце и душа ти благодарим, Васе. Бог да те пази и бъди такъв добър човек и колега и музикант. И поздрави към хората, които са около него. Надето, Галя, неговата майка, която често ни звъни. Разбира се, невероятни, невероятни хора са. Ето още една черно-бяла снимка. Тук видим кои са. Тук съм още като полудевойка. 15 годишен. Стоян Гигов, първи оркестър. Това всички момичета са от консерваторията Цигуларки и бяхме само трима музиканти. Стоян Гигов с акордеона, аз с китарата. Що ми служиха тази китара? Не знам тогава. Стоян Гигов е с акордеона, да. Не с тамбурата. Стоян е, той в момента живее в Долна Диканя. Знам, да. Се виждаме и с него. Но това беше първият смесен оркестър, дамски, къде какво. Що е, един барабанист имаше. Жесток оркестър беше, между другото. След това свирихме с Ибро Лолов, с Байко Люганчев, нали, както и да няма значение. Бърз поглед към другите снимки, за да оставим време за голямата програма. Тук е един жесток холандски китарист, който като видях, че свири по-хубаво от мен, аз замах акордеона и той се смачка. Както и де. Тук сте отново с Васко. Василчо Денев, Васко Денев, да, разбира се. Така, тук подготвяте нещо. Това съм като домакин, като хазайн. Нали, как се коли мезе, къде какво ще е.
Тук ти сме... си добър готвач, това трябва да кажем. Да, тука... да, мога мусака правя с 6 яйца и вода, колкото поеме. Тук сме с Джони Пенков и бате Чарли, това всъщност е учителя на Златина Русева, нашата режисьор, където прави филмите в Белгия. А, както и да, няма значение. Така, тук какво казваш на Илия Луков? На Илия Луков му казвам, че... да го кажа. Е, кажи го, Володя Станов е по-добре от теб. Че Володя Станов е по-добър певец от него и той умира да са хили горки. Ето. Еми, стопа. Много известна снимка. А тук сме на частния плаж на Иво Папазов. Има някъде около 2 квадрата негови, другото сме ние. Дали те разбраха хората? Разбраха те, надявам. Абе, частния плащ на Иво Папазов има 2 квадрата са негово. А, тук са добри. Добри Селиминовски. Тук заради минуто се събрахме. Добре, Бахор, тук е... Къде сте тук на тая снимка да видим? Тук сме на кораба, сега значи... От... Чакай, от тоя край започва, мисля, че е Петю китариста, след това е Теодоси, след това е Пейчо, след това е Малака. Единствената грешка на Малака, че е клекнал долу, не е застанал на Матио на фанелката да мога да изпъкне, защото е бяла, нали? Той е малко по-черничек. След това е Златина, след това е Ханс, не ми, Хелмут, Хелмут. Един абсолютен фен на Иво Папазов. Горкия беше на почивка във Варна и като разбра, се качваме на кораба, заряза Варна, дойде качи се на кораба и само гледа и викаш, кога сте вие, кога сте вие? Имаше... А тука какво правиш ти? Тука я да видя, че не бъдат. А, тука е така се работи в радио, по принцип. А, 16 години е така се работи. Уискито, пулта пред тебе, всичко това от благодарственото население, между другото. Това добре, ама така се работи в радио, а в телевизия как се работи, знаеш ли? Колко време включване, в говор, а тези, които трябва да запеят, се умориха, изпотиха и не знам още какво, затова много ви моля да грабнете инструменти. Добре, няма проблем. Остане време да продължим. Нали знаеш приказката, ви кажа, ще си върна борчовите, останали ще чакат. Добре. Айде, момичета, ние сме. Момичета. Ние сме, каза Сашо Касянов, грабна тамбурата с една откъсната струна и застана пред микрофона. Аз, като чух Камен Бряк, си представих July Morning и образа на нашия английски приятел Джон Уолтън. А то какво било? Това на шега. А истината за Камен Бряк е тук, в изворното начало. За целта, нашите гости, 7 на брой, така ли? И един мъж. Се подредиха